Господин Толев, вие сте секретар на СДС, шеф на комисията по мониторинг към Раковска 134. Първи коментар за оставката на премиера Бойко Борисов. Да вземат дясното пространство от Съюза на демократичните сили и нали, пускаха из хора така, нали, твърдяха, че СДС е един файтон хора и умрял кон да ритнал. Тоест се опитаха да вземат дясното пространство от Съюза на демократичните сили, обаче искам да ги предупредя, че този, който се опита да вземе дясното пространство и бъдещето на СДС, СДС винаги ще му припомня миналото. Очаквате ли репресии от страна на новото експертно правителство или временно правителство към партии? Истина, народът е обеднял до такава степен. Хората живеят в абсолютна мизерия и всичко възможно може да се очаква, защото ножът е опрял до кокала. Благодаря ви.